Името на прочутия български художник Енчо Пиронков свързваме с експресивна живопис, мащабни стенописи, дори с филмови декори. И тъкмо когато публиката си мисли, че го познава, големият артист я изненадва с творчески акт, плод на моментна игра на въображението му или на целенасочен експеримент. Градската художествена галерия в Пловдив представя една необикновена изложба на Енчо Пиронков, която съдържа цикъл пластики от дърво, създадени през 60-те години на 20 век и за десетилетия останали затворени в ателиетата на художника. По настояване на неговия син, художника и куратор Петър Пиронков, взимат решение да съберат и представят пластиките пред публика. За първи път са показани едва миналата година в Смолян, а сега и в Градската художествена галерия на Пловдив, в залите за временни експозиции на главната улица. Тези произведения, като ги гледам, на мене ми действат все едно автора е влезнал в светът на Енчо Пиронков. Да, това е едно отражение на философията на автора. Тук антропоморфното усещане за жената, за богинята майка е повече усещането за материята, за земята, за природата. И вече Бога Слънце е заместен от автора, който ги е издявал. Те не носят претенцията, че това е изкуство, че това е пластика или скулптура. Това е една проява на усещанията и на разбиранията на автора, които носи вътре в самия себе си. Той просто е търсил природата, материята. А Бога Слънце, автора, е енергията, идеята. Това са едни много философски послания, които ние наблюдаваме постфактум, но наистина тези произведения присъстват в моето детство и живот, ако щете, които за тях аз нямам обяснение. И тук вече се намесва, нали, тази идея те да бъдат показани след 60 години. Тези произведения, те не са продукт. Едно таинство, една сакралност, една част от творчеството и живота на Енчо Пиронков. Така че има нещо необяснимо. А след като има нещо необяснимо, има така наречената магия. А магията е движещата сила въобще в изкуствата. Това са едни произведения, които са скулптурирани в края на 60-те години и са заемали част от ателиетата на автора. Просто сега са събрани от всичките ателиета и поеха своя живот. Защото и може би това беше идеята, те да бъдат легализирани, нали, като авторство, да видят бял свят. Автора вече е на 92 години. Няма нужда от доказване кой е и какво е създал. Но това е една част от неговото голямо и необятно изкуство. Защото България притежава определени автори, са необятни. Те се казват явления. Това е едно много съвременно мислене, до което автора ни допуска, стига да имаме сетива. Нали? Стига да може да четеме между редовете. Ако обичаме илюстративното мислене и усещане за нещата, нямаме място в света. Като публика да наблюдаваме, ние ще го гледаме като и никютюци. През 60-те години в родното му село изкореняват градините за круши. Защо? Защото тогава са се събирали момите и девойките и младите, нали, да общуват
И за да няма такова общуване, те изкоренили, за да има повече труд. Един вид да няма къде да общуват младите. И по този начин тази плодова градина е унищожена и просто дървеният материал попада в ателието на баща ми и той ги сътворява за един кратък период, като те наистина си останаха като обзавеждане на ателието му в село Розовец. И в Пловдив имаше, и в София определени произведения. Но те са като, как да ви кажа, така е гледано като на една проява, защото през тези години сериозността на изкуството и какво е изкуството имаше много различни от сегашните разбирания. Какво трябва да се показва, какво е изкуството. И тези съвременни прояви не бяха присъщи в тези времена. Този период е минал, но ние заварваме едно наследство, което показва, че никой нито може да те накара, нито да правиш тематични. Стига то да е изкуство. Освен за публиката, това е един комплимент, нали, и за мене, познавайки автора, нали, той да даде позволение да се допусне публиката. Това е философията на автора. И наистина тя имаше уникален, ето вие сами виждате. Не може да бъде сравнено. Защото ние говоря, човечеството познава, нали, наистина дървената пластика, съвременната дървена пластика, ако щете, като идете в Париж, в Орсе. Но там е частично. Така трудно, един вид, направихме една нечута и невидяна досега изложба, както като аранжиране, така и като художествени стойности, така и символиката, която мисля, че ще остави един траен спомен у нас за нещо различно. Ето, автора на 92 години ни изненада. Пожелавам на всеки един автор да ни стори такава изненада.